Здравейте, аз се казвам Николай и днес ще ви покажа как бързо и лесно да пуснете реклама във Facebook, така че останете до края. Това, което трябва да направите е да отидете на вашата Facebook страница, да си изберете един пост, който искате да рекламирате. Да кажем, че аз искам да избера този, след това да натиснете този бутон Boost Post. Ще ви излезе този прозорец. Имате три варианта. Единия е да рекламирате само на хората, които са харесали вашата Facebook страница. Виждате как се променя рича на рекламата. След това да рекламирате на хора, които са харесали страницата и на техните приятели. Т.е. приятелите на вашите фенове. Третия вариант е да създадете аудитория. Аз имам няколко създадени аудитории, на които да рекламирам. Ако искате да направите нова аудитория, трябва да кликнете на Create New Auditory. Трябва да я кръстите, да изберете град, някаква провинция или държава. Може да напишете Щатите или да изберете няколко държави, които искате да рекламирате само на тях, да изберете възрастова граница, да изберете дали да рекламирате само на мъже или на жени или на всички. Може да напишете някакви интереси, игри или видеоигри и какво ли още не. Това всичко зависи от вас. След като създадете вашата аудитория, вашата къстъм аудитория, кликате на Save и рекламирате на тази аудитория. Следващото нещо, което трябва да направите е да си изберете бюджет. Имате няколко бюджета по дефолт. Да кажем, че аз искам да избера 9 евро. Ако вашата кредитна карта или дебитна карта, с която сте свързали вашия Facebook профил е в долари, тук няма да е евро, а ще са долари. Може да изберете време, за което да рекламирате, 1 ден, 7 дни или 14, или да изберете време, което вие искате. Да кажем, че искам да рекламирам до четвъртък. Ето виждате как Facebook ни показва на ден колко ще харчим. Пиксел, това е тема за друго видео. Ще ви обясня по-натам какво е Pixel и как да си правите Facebook Pixel. Това е моя акаунт, който е свързан. Това е моята дебитна карта. И общо взето е това. Както виждате, Facebook ни показва как ще изглежда в нашия newsfeed и как ще изглежда на мобилно устройство. Кликате на Boost и трябва да изчакате известно време преди Facebook да одобри рекламата и да я пусне. Ако този видеоклип ви е харесал, абонирайте се за YouTube канала ми. Всеки вторник, сряда и четвъртък ще има по едно такова полезно видеоклипче, което ще е полезно и за вас, и за вашия бизнес. Не забравяйте да го харесате и да го споделите с вашите приятели. Това е всичко от мен. До следващия път. Чао!